Здравейте от мен, Лора. Намирам се в Република Косово, или по-скоро в нейната културна столица, град Призрен. Има стара част, която сега ще посетя. За съжаление, разполагам само с час, максимум час и половина. Първите ми впечатления от града са, че той е хаотичен, че той кипи от живот. Кафенетата и заведенията са пълни с хора от всякакви възрасти. Направо е като панаир, но доколкото знам, всеки ден в град Призрен е точно така. Известен е със своя филмов фестивал, който се провежда през август месец. Фестивал за късометражно и документално кино, който се нарича Дука Фест. Местната кухня е типично балканска. Има много скара, има готвени манджи, сирена, които се правят наоколо. Реката изглежда не особено чиста, но по нейното протежение са накацали всякакви заведения. Вариант е да седна на някой от тях. Доста е прохладно и приятно. Първо в Стария град. В Стария град може да видите много къщи от едно време, приличащи на тези в Стария Созопол или Пловдив. Стара Тора може да изглежда и по този начин, особено ако си в Косово. Направо прилича на десерт с чесън и краставо. Това да е приятно. И докато изям Стара Тора, дойде и всичко останало. Шопска салата с местно сирене, хляб, който върви към скарата, домашен суджук, една порция, която се състои от малки 5 кюфтета и малки 5 кебабчета, но все пак е голяма, има и гарнитура, и пиде с месо. Турски хляб с месо. И най-интересното за мен, предполагам и за всеки, който дойде в Косово и Призрен, е това шар сирене. Него го има само тук, в Призрен. Да ви казах, града е заобиколен от шар планина. Доста е твърдо, не очаквах да е такова. Леко е ронливо, не особено солено. Много е странно. Леко скърцащо. Не прилича на халуми. По-солено е, не е толкова меко, но е нещо подобно. И е ароматизирано с копър, което му придава много специфичен аромат. Сякаш е било в саламура. Мисля, че може и да се запече. Да стане много храна ме чака. А хляба? Това е бонус към основното. Основното струва 3 евро. Виждате ли тази порция? 3 евро с толкова много и хубав и пресен хляб. Направо е на пещ. О, много добре вкусен отгоре. Чили и сол, та изпечена в пеща и след това метнат леко на скарата, защото се е напнил в пушка. Кюфтетата и в Сърбия, и в Босна и Херцеговина, и навсякъде по Балканите, където бях до сега, с този размер. Сочни са. На сметка на това порцията не съдържа едно идея. Много храна поръчах, много изядох, но остана и немалко, което ще ми завият за вкъщи, за вкъщение, ще да оставя. Обаче си оставих малко месенце за десерт. Трес лечес, 3 млека или 3 млека. Нещо като пандишпан, напоен с няколко вида мляко. Много сладък. Тук го мажат и с карамелен сос отгоре. Този сладкиш е изключително популярен в Латинска Америка. Нещо като реване с мляко. Но изненада беше за мен, че го предлагате и в Черна гора. Има го и тук в Косово. Сервитьор каза, че това е местен специалитет на Призрен и просто не мога да си тръгна от града, ако не взем поне едно парче с кафе. Много хубаво миришат тези портокали. Почерпка от заведението си, докато се чакам десерта. Или десертите, ще видя дали няма да пробим баклавата. Турска. Айде бързи, давай. Ще има бой.
Актьорите се карат кой да ме обслужи по-напред. Явно изглеждам на човек, който става голем и бъкшиш. Понякога да, когато съм доволна. Както и да е. Трябва да се лечи. Ето го. Люде. По принцип не ми харесва с карамел отгоре, но първата хапка ще пробвам както съм я предложила. Прекрасно. Тази глазура не е лоша. Може би се правили тук, но много лесно може да се махне ето така. Просто става много сладко с нея. Пак има отгоре, но по-малко. Ако дойда пак някой ден в Косово и Призрен, пак ще яма този сладкиш. Супер е. Та-дам! Преди това пътешествие из Балкански полуостров не бях най-големия фен на турското кафе. В Турция винаги си поръчвам, но вече гледам с друго око на него. Повече ми харесва. Има и каймак. То върви някакси по-добре с баклава. Ето е и нея. Една малка хапка, колко е сочна. Леле. Баклава. От всички държави, които обиколих на Балканите, тук в Косово е най-яко. Но плащаме дори от България. Този обяд струва 16 евро. Това е местната валута. Евро, да, не се изненадвайте. Паркинга, например, за колата е 50 евроцента за час. Една от основните забележителности в града е джамията Синан Паша, която е изградена през 1615 година. Ако сте на моста, на стария отомански мост, над реката, има прекрасна гледка към нея. Колите са навсякъде, дори са спрели навсякъде, минават навсякъде. Има хора с велосипеди, въобще трафик е доста интензивен. Впечатление правят и множеството жици. Какво има предвид? Те са в най-различни форми, като инсталации на някой местен артист. Всъщност не са никакви инсталации на артист, просто са част от уличния пейзаж. Вижте ги само. Време да кажа чао на Призрен. Хареса ми това косовско градче. Хората бяха супер позитивни и усмихнати.